Remax Technologies представя професионална гама инструменти за поддръжка на зелени площи и градини. Cultivion, безкабелен, тристепенна работа, бърза и безкомпромисна машина. Това е акумулаторна коса за високо натоварване, 5 декара с едно зареждане. Имаме духалка, изключително мощна, с гръбна батерия и уникална въздушна струя. Ръчна духалка за прецизна работа и по-малки площи. Акумулаторен хръсторез с въртяща се дръжка за всякакви повърхности. И най-мощната коса с батерия на гърба, която може да коси от ниски треви до големи храсти.